Какво искате да... Валерия Боцева Гаринча. Още от детските си години тя беше успешен състезател по баскетбол, нападател. В момента е един успешен треньор по плуване. От 31 години. От 31 години създала не един победител в много състезания по плуване. Моя въпрос към Валерия е: на какви принципи като треньор тя най-много държи? Да разкаже за своята работа като треньор по плуване. Най-вече държа на дисциплината на първо място и упорит труд. Това са принципа на моите успехи. Абсолютна дисциплина по време на тренировка, трудолюбие на децата, желание, амбиции също така. И най-вече един треньор да постигне резултатите, които аз съм постигнала, трябва да с удоволствие да работи тази работа и да е амбициозен. По този начин амбицира и децата и най-вече да е голям психолог. Защото в нашата работа се изисква индивидуален подход към всеко дете. Вие сте намерила себе си и вашия свят е спорта и по-точно плуването. Това е много важно. Разбира се, аз съм, въпреки че като ученичка съм била състезател по баскетбол, аз съм завършила и треньор по плуване. Имам диплома и за треньор по плуване и от 31 години вече се занимавам само с плуване. Бихте ли се похвалили с някои свои състезатели? В момента най-добрите състезатели в България във възрастта си 93-та са от мои състезатели. Любомир Алексиев при младежите и Христина Мунчева при жените. Любомир Алексиев участва 2010 в Европейско първенство и на Балкански игри, а Христина Мунчева беше единствената представителка на България в плуването на Олимпийските игри в Сингапур. Благодаря ви много и да ви пожелаем успешна работа във вашия красив И аз благодаря. спорт. И аз благодаря.